Hi guys! If you're here, you are gonna watch my video. So bring your popcorn and I hope you enjoy this video. И хора, сега ще играем Roblox. Ей, Алекса, просто ми е много скучно. Здрасти! Направих си новия аватар. Добре, Волтвор да нека малко. Winter или Classic? Не ми изглежда много. Искам да ми видите новия аватар. Много е сладък. Осма! Това не ми трябва. Това къде ще поеде? Оф, избираме атакър. Кой ще ни атакува, хора? Ще умираме. Какво да напиша тук? Не знам. Вижте ми новия аватар. А тук сега ще ни атакуват и ние трябва да не паднем. Трябва да останем на Дженга кулата. Алексия, не пей. Аз много обичам да играя. Но играя много рядко. Аз още съм нагоре. Сега Алексия прави логото за канала и ние си играя Roblox. Яй! Because I... What the fuck? Защо толкова бързо всичко падна? Monkey... О, има момиченце на име Monkey. No! No! Хора... Умря, хора, не. Сега... Алексей, А, чак, ти запуснала ли си такова? да, бе, микрофон. Да се чува микрофона. Да, бе, успокой се. Някой тръгва. О, но. Хора. Сега сме на двора. И сега живеем живот. И взимаме хората. И хора, сега пак избираме мапа. Дъра. 100 тъпичета. Тази игра е много готина. Понякога много трудно за игра, независимо дали атакъра ни е много добър или някакъв нов. Аз принципно обичам да съм атакер. Тук, значи, ти знаеш мисля, че тази игра, нали? Да, знаеш колко. Една от любимите ми игри и Вейт много обичам. Това е администратор, паци. Паци. Ето, готов. Алекси, не ти покани към да, Лидо. Рант или... Махнах Йони без да искам. Нищо. Само така. Но! What the fuck? Хора! What the fuck? Guys, what the fuck? Guys! Хора, трябва да сме много внимателни. Къде паднах? Къде съм? Не знам, някъде заседнах. Хора, заседнахме между дженгата! Има някакъв едит на рука. О, много. Аз ги бъркам чуките и рука. Чуките и рука. Да, бъркам. Буквално ънни и мамни. Това? Аз съм какво гледах. Тук май Джазела и Нини. Рубекон. Да, и Нини. Добре, както и да е. Хора, сори, че прекъснахме. Продължаваме да играем Roblox. О, но! Някаква прикмили, не знам какво да. Не знам какво да е някаква. Аз ще да се правим в мърза на историята на Pikmin. О, да. Помня как ми го разказа и ми каза. Roblox, Олдът. Ти си в нормалния Roblox. Аз съм в Roblox Select. Добре, както и да. О, вулкана! Това е нормалния Roblox. Аз съм в Roblox Select. Значи това означава, че не може да играем заедно. Не може ли? Може ли? Ама защото ти ми пише, че ти не играеш. Мога аз да мисля, че мога да те джойна. Я излизни от Roblox, да кажеш дали те може да ме джойнеш. Хора, и сега ще ви... Моля те.